новините днес. За първи път у нас повторно заразен с COVID-19. От утре маските пак са задължителни навън, но ще има изключения. Кога и къде може да сме без маска? По света у нас започва. Рекордни 1300 нови случаи за денонощие. Скандални случаи с отказ за прием на пациенти с съмнение за коронавирус от Пловдив и Хасково. Президентът с нов отрицателен тест не е под карантина. Премиерът поиска ДАНС и разузнаването да разследват обвиненията на Радев, че, цитирам, доброжелатели с активно мероприятие са прекратили визитата му в Естония. Проектът за държавен бюджет за до година е готов. Как ще бъдат разпределени парите ни? Добър вечер, аз съм Филип Огнянова. Аз съм Спас Кьосиф. От утре до края на ноември маските стават задължителни на открито. Днес стана ясно, че в заповедта ще има изключения. Пазарът реагира бързо. Някъде маските изчезнаха, на други места поскъпнаха. За първи път у нас човек се зарази повторно с COVID-19. В Пловдив жена със съмнение за коронавирус е починала, след като 5 болници са отказали да я приемат. Заради ръста на заразени ще разкриват болнични легла в София, ако се наложи, стана ясно след среща на директорите на болници в София с регионалната здравна инспекция. Днес регистрираме най-много случаи от началото на епидемията – 1336. Скокът е с 30% спрямо вчера. Рекорден е и броят направени тестове PCR – 11500 за денонощие. В сравнение с вчерашния ден процентът положителни проби е два пъти по-малък – 11,6 при 23,2 на 100 във вторник. Маските на открито ще бъдат задължителни от утре, но само когато има струпване на хора на едно място. Това заяви здравният министър Костадин Ангелов. Самата заповед все още не е готова. Очаква се до края на деня, тъй като текстовете се прецизират, обясниха от Здравното министерство. Само часове след като здравният министър обяви, че маските на открито стават задължителни, премиерът го поправи. Когато си върви сам по улицата, когато си кара колелото или когато е в парка, когато е на открито, когато няма струпване на хора, не е необходимо да носи маска. Ако иска по негово желание да го носи, но ние не го задължаваме. По-късно министърът поясни, че маски на открито ще има там, където няма дистанция. Ако слизате да се изхвърляте боклука и сте сам по пътя от входа на жилището, в което живеете, до кофата за боклук, няма да носите маска. Но ако чакате на една опашка пред хранителен магазин, където няма дистанция, там ще трябва да носите маска. Пазарът обаче реагира бързо. Маски нямаме в момента. А цените в други аптеки вече не бяха същите. Казаха ми, ето така, изберете си 3,75. В момента, в който бръкна в компютъра, вика изненада аптекарката. Не вече 3,75, а 4,25. Вчера инфекционисти и епидемиолози се обединиха около въвеждането на маски на открито. На открито носенето на маски още повече увеличава безопасността при контакти с хората. Според математика Лъчезар Томов, в момента сме в ситуация на епидемичен взрив и е нужна радикална промяна на мерките. Ситуацията в момента изглежда неконтролируема. Такава мярка се слага последна, след като са изчерпани предишните мерки, свързани с друг режим на работа, друг режим на преподаване в училище, ограничаване на нощния живот. Ето ми е маската. Маската си я носа на автобуса, на такси се качвам, пак се слага маската. Румяна работи в ресторант. Готова е да спазва всички мерки, да носи маска където и кажат, стига да не загуби работното си място. Да не затварят нищо, за да може хората да работят. Защото няма да умират от този вирус, коронавирус, ами ще умират от глад. Според математическата прогноза на Лъчезар Томов, първите дни на ноември ще наближим 50 000 случая. Това ще има сериозен ефект върху здравната система и смъртността. Въпрос е, има ли полза от хора в интензивно, ако една сестра се грижи за 10 човек, вместо по 3 души на човек, както е нормалната здравна система.
Ако всички носят маски на открито при струпване на хора, според здравния министър, вместо 1000 на ден, заразените ще бъдат с 300 по-малко. PCR-тестът на президента Румен Радев, направен след кацаната му вчера в София, е отрицателен и е потвърден от две независими лаборатории. Държавният глава вече не е под карантина. Премиерът Борисов разпореди на службите проверка по повод думите на Радев. Президентът вчера заяви, че случаят с прекратяването на визитата му в Естония е активно мероприятие на негови, цитирам, доброжелатели. Президентът няма COVID, е потвърдил и новият му тест. Румен Радев написа във Фейсбук, че днешният му отрицателен PCR е вторият в рамките на два поредни дни и трети за седмица, както и че резултатът е потвърден в две независими лаборатории. Столичното РЗИ веднага свали карантината на държавния глава, а директорът му обясни, че са научили във вторник сутринта от военната здравна инспекция, че президентът е бил контактен. Ние разбрахме тогава от тях. Автоматично ние потърсихме и установихме, че той вече е извън България. Изчакахме го да се прибере. Връчихме предписанието на господин президента. Изпратихме го. Той проведе PCR тест, който е отрицателен. И с заповед от днешна дата, моя заповед е свален от карантина. На брифинг вчера здравният министър Костадин Ангелов съобщи обаче, че Румен Радев е бил уведомен още в неделя, когато излязъл положителният тест на шефа на ВВС. Днес реагира и премиерът. Борисов е разпоредил на службите проверка по обвиненията на президента Радев, че прекратяването на визита му в Естония е активно мероприятие, на, цитирам, негови доброжелатели в кавички. Преди малко помолих колегите от ДАНС и ДАР да проверят кои са тези доброжелатели, в кавички, които искат да минират действията и на правителството, и на президентската институция, или какви са тези конспиративни теории и кой би вътре в България искал да попречи на нещо, което е толкова полезно за България. Така че, ако някой е подценил темата с карантината, ние ще имаме министър Ангелов след малко и по тази тема включване, не е наш проблем. Бойко Борисов обясни, че всичко, което България трябвало да направи по инициативата Три морета и домакинството на страната ни, както и за подготовката на президента за участието му във форума в Естония по темата, е направено. Затова и премиер не приема каквато и да е било критика, че не подкрепи инициатива, в която България инвестирала вече 20 милиона евро в инвестиционния фонд. По-късно Дондуков 2 атакуваха с твърдението, че от самото начало Бойко Борисов се е разграничавал от идеята за създаването на инвестиционен фонд, а външното ни министерство изразило резерви, че страната ни може да бъде домакин на инициативата до година. На тези обвинения от Министерски съвет отговориха, че в нито едно свое публично изявление премиерът не е изразявал негативно отношение спрямо инициативата и неговата подкрепа винаги е била последователна. Външно министерство също реагира. Оттам казаха, че са предлагали отлагане на домакинството ни с една година заради парламентарните и президентските избори до година. И допълниха, въпреки че президентът Радев нарича законно избраното българско правителство мутри, то е готово да организира и проведе председателството на Три морета, чието лице ще бъде българският президент. Пет болници в Пловдив са отказали лечение на пациентка със съмнение за коронавирус, твърдят нейни близки, и тя починала часове по-късно в последната болница, до която стигнали. Резултатът от PCR-теста на 49-годишната жена, излязъл след смъртта й, и е отрицателен. Майката на Мирела вдига 37,5 температура и има лека кашлица. Личният лекар следи състоянието ѝ, което за 48 часа рязко се влошава и жената спира да се храни. Обаждат се на спешна помощ, а медиците я оставят за домашно лечение. На следващия ден я преглежда и личният ѝ лекар, който издава направление за хоспитализация и се обажда за линейка. В негово отсъствие екипът преценява, че не е необходимо настаняване в болница. Ден по-късно, пак по указание на личния лекар, близките водят Совка в болница Свети Георги. Насочват ги към дежурните в инфекциозната клиника. Те и се крети за PCR тест, който резултата ще стане готов понеделник, вторник. И аз се попитах, мислите ли, че тази жена има време до понеделник, вторник вкъщи? Те ми отговориха, че не може ли да я приемат, защото няма ли места. Совка страдала и от хронично неврологично заболяване.
Нейното заболяване е мистения гравис. То е свързано с дихателна недостатъчност, при което естествено се съмняват за COVID. Но няма симптоми точно като на COVID. Жената е пренасочена към транспортна болница, но заради тежкото общо състояние от здравното заведение викат линейка, която да я закара в болница Каспела. Там по информация от спешна помощ не я приемат в COVID-отделението със същия мотив. Линейката продължава към болница Пловдив. Там и правят изследвания. Според спешна помощ обаче по оговорка между лечебните заведения отново са повикани да закарат Совка в университетската болница Свети Георги, където се лекуват най-тежките случаи. И там и правят изследвания за прием в лечебното заведение. В 6 часа доктора излезна, съм доволен и ми каза, че просто той е бил до тук. Даде ми един списък с болници, в които има, могат да приемат със съмнение за COVID. При наличие, че няма излезнал PCR тест и ни казаха да се я търсим ние болницата. В отговор до БНТ от университетската болница Свети Георги заявиха, че не са приели пациентката поради липса на свободни места в отделението. Потърсихме за коментар и останалите лечебни заведения, но не получихме официално становище. Совка е починала в болница Свети Пантелеймон, а според епикризата е имала двустранна вирусна пневмония. Дъщерята е отказала аутопсия. Резултатът от PCR теста излиза 3 дни след смъртта й и е отрицателен. От Сдружението за развитие на българското здравеопазване са категорични, че близките трябва да подадат сигнал до Агенция медицински надзор. Аз не съм медицинско лице, но винаги смятам, че ако се реагира на време, човешкият живот може да бъде спасен. Тоест за мен тук е имало доста неадекватно поведение по цялата верига. Близките на починалата жена са започнали консултации с адвокати по медицинско право, а регионалната здравна инспекция в Пловдив се самосезира по случая. И още един подобен случай. 64-годишен мъж от Димитровград с пневмония и COVID-19 се лекува в дома си при наличието на свободни места за болни с коронавирус. Близките му твърдят, че му е бил отказан прием в болница. Мъжът е диагностициран с пневмония в понеделник. Вчера тестът му за коронавирус излиза положителен. Спазвайки процедурата, личният лекар подава сигнал на 112. Въпреки това, пациентът не е откаран в болница. Два пъти беше подаден сигнал на телефон 112, където се разбра, че има отказ от спешна помощ да бъде откарано лицето за лечение. С аргументи, които ние научаваме, че няма свободни легла. Места за болни има както в Хасковската болница, където от вчера са разкрити допълнителни 13 легла, така и в Димитровградската болница. Особено когато са жители на Димитровградска община, ние веднага ги приемаме. Болницата в Димитровград се лекува COVID само в случаите, докато когато Хасковската инфекциозност с допълнително разкритите легла са заети. Здравните власти в Хасково започнаха проверка по случая, за да се изясни кой е оставил болния в дома му, вместо да бъде настанен в здравно заведение. Ние ще направим проверка и дано да установим къде наистина се губи връзката. Междувременно за последното денонощие в Хасковска област има 18 нови случаи на заразени с коронавирус. Ще има ли санкции за болниците, които връщат пациенти с COVID и какви ще бъдат те? Татяна Йорданова проследи срещата между директорите на болници в София и здравния министър. Здравейте, Татяна. Здравейте. Да, идея за такива санкции има и тя идва точно за да няма лутане от болница в болница, а и да падне тежестта от големите болници, тя да бъде разпределена равномерно, доколкото може между всички болници. Затова и новият подход, за който здравния министър днес съобщи. Той иска да наложи всяка една болница, независимо от това колко, дали е малка или голяма, дали е държавна или частна, да отдели задължително поне 10% от легловия си капацитет, именно за прием на заразени хора, които се нуждаят от хоспитализиране. Има ли вече в София болници, които са отказали такъв прием и какво ще се случва от тук нататък с болниците, които откажат прием? Вижте и чуйте сега от шефът на столичното РЗИ и от здравния министър. Към момента директен отказ няма. В момента имам няколко писма от няколко частни лечебни заведения, в които те описват своите опасения за това, че не биха могли да се справят в чисто конъюнктурен план за времето, което ние сме подали за организиране на тези легла и че
трудно биха намерили специалисти, които да ги обслужват. И се обсъждат текстове, които да бъдат внесени за промяна в закона за налагане на санкции на лечебни заведения, които отказват да лекуват болни с COVID, като започваме с финансова санкция и предвиждаме най-тежката санкция – прекратяване на договора с лечебното заведение по линия на финансиране от НЗОК до момента, в който това се предотврати. След срещата на здравния министър с директорите на столичните болници стана ясно още, че ще бъде сформиран национален координационен център, който да следи по области и региони как се движи приемът на заразени. Иначе министърът отново подчерта, проблем с легловата база в момента няма. Проблемът е по-скоро с персонала, с медицинските екипи, които са изморени, а част от тях и заразени, съответно карантинирани. Благодаря ти, Татяна. Точно така продължаваме. Здравните инспектори в София са на ръба на силите си заради ръста на заразени с коронавирус. Те изнемогват с въвеждането на данни в един информационен портал. Бавят се и с уведомяването на контактните при положителен случай на COVID-19. От инспекцията се надяват да получат подкрепа от доброволци. Вече 7 месеца служители на столичната здравна инспекция посещават част от карантинираните в домовете им, за да вземат проба за PCR-тест. Спокойно. Леко, бавно. Пренасят пробите в хладилна чанта до лабораторията и уведомяват карантинирания какъв е резултатът от теста. Вашия резултат е положителен за COVID и подлежите на карантина 14 дни. В хода на разговора провеждат и епидемиологично проучване. Сред другите им задължения – въвеждане на данни в единния информационен портал и дежурства на терминалите за пристигащи на летище София. Но се справяме все още с напрежението. За да издържат на напрежението и през следващите тежки месеци, служителите в здравната инспекция имат нужда от доброволци. Най-вече за скъсяване на периода от момента на регистриране на заболяването, карантинирането на лицата, които подлежат и обслужването на контактните лица. Доброволците трябва да са с медицинско образование или добра компютърна грамотност. Ангел Миланов е доброволец в инспекцията от няколко месеца. Видях, че държавата има нужда от помощ и това е моя начин, като гражданин на тази страна, да проявя своята отговорност и да бъда на първа линия в борбата с коронавирусната инфекция в столицата. Желащите да станат доброволци могат да подадат заявление в столичната здравна инспекция. Одобрените след интервю ще преминат на обучение. Липса на направление за безплатни PCR-тестове доведе до напрежение пред Резия и Благоевград. Заради изчерпани лимити днес, здравната инспекция в града не издаваше такива направления, а пред сградата се образуваха опашки от чакащи. От Благоевград, Антония Сокалинска, здравей! Как се стигна до тази ситуация? Добър вечер. Заради големия брой на заразените с COVID-19 в Благоевградска област през последните седмици, още вчера стана ясно, че направленията за безплатни PCR-тестове в регионалната здравна инспекция в града са изчерпани. Оттам обявиха, че през днешния ден направления за PCR-и няма да бъдат издавани, а от утре техният брой ще бъде ограничен до само 30 на ден. Хора от града и от цялата област тази сутрин отново дойдоха пред Резия и Благоевград с надеждата да получат такъв тест, такова направление, за да си направят тест, но имаха два варианта: или да отидат в лаборатория да заплатят 100 лева за тест, или да се върнат отново утре тук с надеждата да се вместят в тези 30 броя направления. Вижте какво ни разказаха те. Втори ден не съм на работа, той втори ден не е на училище, чакаме си. Не може да го прегледат, защото трябва да направим първо теста. Той беше 38 градуса, само един път дигна температурата. Той е с заболяване. Сега направлението, което съм взела от личната лекарка, пише дата 20. Ако до 2 дни не го направя, сега трябва да отида пак при нея, за да ми го поднови, за да важи за следващите 2 дни. Трябва да влезем в болницата. Ето, въобще няма за изследвания. След създаденото напрежение пред Резия и Благоевград е по настояване на националният омбудсман Диана Ковачева. В следобедните часове директорът на регионалната здравна инспекция в Благоевград, доктор Калян Калянов, отмени лимита от 30 направления на ден и от утре техният брой отново ще бъде до 100 направления. От Благоевград, Антония Соколинска, благодарим ти.
За първи път у нас случай на повторно заразен с COVID-19, това е заместник кмета на община Русе. Първата му положителна проба беше преди 4 месеца. В момента се лекува в белодробната болница в Русе. Състоянието му е добро. Даниела Димитрова съди случая. Здравей, Даниела. Как лекарите си обясняват това повторно заразяване? Добър вечер. Предположението на медицинските специалисти от белодробната болница в Русе е, че реинфекцията е настъпила, защото в началото на лятото при първото заразяване с коронавирус заместник-кметът Енчо Енчев не е изградил достатъчно антитела в организма си. Категорично отхвърлят варианта първият му PCR тест да е бил неточен. Каквато и да е причината за повторното заразяване, едно е сигурно. Коронавирусът се оказва много по-непредсказуем от очакваното и медиците у нас до сега не са се сблъсквали с подобен случай. Още по темата, вижте. Още в неделя Енчо Енчев се е почувствал зле и е потърсил лекарска помощ. Излезлият вчера положителен PCR тест обаче учудва лекарите, тъй като през юни вече е бил заразен с коронавирус, но не е имал симптоми. При всички случаи е уникално. Може би да има някакво обяснение. Ако не са изработени достатъчно количество антитела при първата среща с вируса, нямаме информация за нито един тест, който е възможно да бъде разменен. Преди да влезе в болницата, заместник кметът не е имал контакти с колегите си. В сградата на общината е направена дезинфекция. Той не е бил и с нас като на работа, тъй като предната седмица беше в командировка. За себе си не се притеснявам, вземаме мерки, носим маски в службата, имаме дезинфектанти. Тази вечер положителен резултат за COVID-19 даде и заместник кметът Димитър Недев. Председателят на Общинския съвет на Русе Иво Пазарджиев също е с коронавирус. Въпреки недоволството на някои общински съветници, заседанието им утре няма да бъде отменено. Има заразен с COVID-19 депутат от партия Воля. Положителна проба е дал и служител на Народното събрание. През центъра на парламента съобщиха, че няма да се затваря сградата и заседанията ще се провеждат при спазване на всички изисквания. Заразата в Европа има малък шанс коронавирусът да изчезне, така че хората ще трябва да живеят с него, смята британски учен от правителствена комисия за пандемията. Според британско проучване, на по-голям риск от заразяване са изложени жените и хората с наднормено тегло и астма. В Чехия вземат още по-драстични мерки. Правителството нареди повечето магазини и услуги да спрат да работят. Темпът на зараза в Чехия е най-висок в Европа. Маските на закрито и открито, когато не може да се спази дистанция от 2 метра, вече са задължителни. Спират работа повечето магазини и услуги, като фризьорство и козметика. Изключение се прави само за хранителни вериги и аптеки. Събирането на повече от 2 души е забранено, с изключение на семейство и колеги. Забраняват се несъществени контакти и придвижвания. Правителството взе още мерки предвид драматичното разрастване на пандемията. За жалост, мерките от последните седмици изглежда не работят. Имаме огромно нарастване на хоспитализираните пациенти, така че решихме да предприемем мерки, за което се извинявам на всички – предприемачи, граждани и служители. Ако не приложим тези мерки, здравната система ще колабира към 7-11 ноември, каза още премиерът Бабиш. В малко над 5-милионната Словакия регистрираха най-големия до сега брой новозаразени за ден – 2202. Страната се готви за национално доброволно тестване през следващите 2 уикенда. В Унгария, където също има нарастване на инфекциите и смъртността, маските са задължителни в магазините, транспорта, кината, театрите, търговските обекти. Ресторантите и развлекателните заведения трябва да затварят в 11 вечерта. От полунощ тази вечер Ирландия се връща към пълната карантина за 6 седмици. Глобите стигат до 1000 евро. Заради вечерния час много френски градове, като Париж и Марсилия, се превърнаха в призрачни. Допълнителни департаменти ще трябва да въведат тази мярка, обяви правителството, което предлага да увеличи извънредното положение до 16 февруари. По този въпрос парламентът ще заседава извънредно в събота и неделя. Министерството на финансите публикува проекта на държавен бюджет за следващата година. Приоритетите в него остават същите, както до сега. Повишаване на доходите, социална политика, здравеопазване и отбрана. Какво показват прогнозните разчети за следващата година? Сега от Светелина Катанска. Добър вечер! Добър вечер! Очаквано и през следващата година бюджетното салдо ще бъде отрицателно. Тоест приходите ще бъдат по-малко от разходите. Очаква се приходите, заложени в бюджет 2021 година, да са 46 милиарда и 700 милиона лева.
от 47 милиарда и 600 милиона лева, извинете. 52 милиарда и 500 милиона лева ще бъдат разходите, като в тази сума ще бъдат заложени 3 милиарда за справяне с коронакризата. Очакваният дефицит за 2021 година ще бъде 5% от брутния вътрешен продукт, а държавният дълг се очаква към края на 2021 да достигне 25,6% от брутния вътрешен продукт. Както се очакваше, минималната работна заплата от 1 януари ще се увеличи с 40 лева до 650 лева и се очаква тя да остане на тази стойност до 2023 година. Ще бъдат увеличени заплатите с 10% на всички работещи в бюджетния сектор, а с 30% на хората, работещи на първа линия. Отделно, за следващата година са предвидени 1 милиард и 600 милиона лева помощ за домакинствата за справяне с коронакризата. За бизнеса са отделени над 500 милиона. 700 милиона лева ще отидат за държавната администрация, която участва в справяне с кризата, а над 75 милиона лева ще са насочени за еврофинансиране и са финансиране от страна на държавата отново за справяне с кризата, причинена от COVID-19. Първи реакции на числата от държавния бюджет 2021 може да видите тази вечер в предаването Бизнес БГ с водещ Николай Минков. Прогнозния бюджет за до година. Цветелина Катанска, благодаря ти. И още финанси. Правителството отпуска 106 милиона лева по бюджета на Държавното обществено осигуряване, за да осигури допълнителните 50 лева към пенсиите на повече от 2 милиона възрастни хора за ноември. Допълнителната сума ще се изплаща на всички пенсионери, независимо от размера на техните месечни възнаграждения. 105-и ден на протести. Тихомир Игнатов с подробностите. Добър вечер. Здравейте тази вечер. Протестите с искане за оставка на главния прокурор Иван Гешев са два. Първи на протести излязоха от Правосъдие за всеки в 18 часа през сградата на Съдебната палата в София. Това е пореден протест под прозорците на кабинета на обвинител номер 1. Сред исканията са реформи в прокуратурата, както и реформи в съдебната власт. От трибуната на протеста бяха коментирани теми, свързани с корупцията в съдебната система, както и работата на държавното обвинение по някои знакови разследвания от последните няколко месеца. Протестът завърши със шествие пред сградата на Висшия съдебен съвет, където бяха запалени фенери. Посланието беше, че има светлина и тя ще се бори всички зависимости, а иначе тази вечер в района на площад Независимост се провежда традиционния протест с искане за оставка на правителството, промени в Конституцията, както и въвеждане на машинно гласуване. За протестите в София, Тихомир Игнатов, благодаря ти. Ако изборите бяха днес, данни от проучване на Gallup International. Според тях ГЕРБ и БСП са с почти изравнена електорална подкрепа, като БСП води. Ако изборите бяха днес, най-много 37% отговарят, че няма да гласуват за никого. БСП би получила 13,5% подкрепа, ГЕРБ 13%. 8,8% биха дали гласа си за друга формация, без да посочват коя. Движението на Слави Трифонов Има такъв народ събира 8,6% подкрепа. ДПС 6,9%. Демократична България 5%. Изправи се БГ на Майя Манолова 2,5%. Обединените патриоти 2,3%. Воля 1,8%. 19,2% смятат, че изборите ще бъдат свободни и честни, а 52% цяло и 6 десети са на обратното мнение. Останалите 28,2% се колебаят. Заради кризата с коронавируса и очакванията за развитието на икономиката в следващата година се променят в негативна посока. 53,7% очакват икономиката да се влоши. 24% че ще остане на същото ниво. 7,8% че ще се подобри. Проучването на Gallup International е обобщение на социологическата ситуация у нас през последните няколко месеца, като данните са от редовните ежемесечни независими изследвания на Gallup, включително и последното, проведено между 1 и 9 октомври сред 803 души.
Служители от системата на МВР протестираха тази вечер във Варна. Причина за недоволството им е решение на Министерския съвет от август, според което възнагражденията в 34 държавни ведомства се повишава за до 30%, като промяната не засяга единствено служителите в МВР. Протестиращите полицаи казаха, че работят наравно с медиците на първа линия и са изложени на голям риск от заразяване с коронавирус. Затова органите на реда настояват и техните заплати да бъдат увеличени с до 30%. Освен това, те се чувстват обидени и унижени, че трудът им не е оценен достатъчно в условията на пандемия. Протести ще има и утре и в други градове на страната. Служителите от системата на МВР смятат да организират и национален протест в София, ако до 8 ноември не бъдат приети за разговори в Министерството. Столичната община обещава 55 нови детски градини в София, а в момента се работи по други 12. Това е план за справяне с недостига на места в детските градини и яслите до 2023 година. Целта е да се осигурят места за децата между 3 и 6 годишна възраст, както и повече допълнителни места в детските ясли. Очаква се още тази година предсрочно да започне строителството на 3 детски градини в Горна Баня, Възраждане и Кремиковци. Витоша, Трядица и Лозенец. Това са кварталите, в които недостигът на места е най-голям. Затова и от общината насочват усилията си към тези квартали. След промени в две наредби на национално ниво, вече може да се строи в терени с неправилна форма. От вчера вече е факт и възможността да се строят детски градини или да се отварят групи в сгради, които не са предназначени за детски градини. Това е един от начините да се реши проблемът с недостига на места, а той, по думите на Фандъкова, е силно динамична величина. Както има недостиг, така има и свободни места. Някои родители настояват и чакат за конкретни градини. Те винаги ще бъдат в чакащите и в недостига. По данни на Столичната община, към 19 октомври за място в детска градина чакат над 2200 деца, а за яслените групи над 6600. Тригодишната програма предвижда до 2023 година да има 67 нови сгради и 282 групи с деца. Сред неприетите деца в общинска ясла е и Рая Мария. Затова родителите са принудени да я запишат в частна. Докато цели квартали бяха построени, цели квартали, няма осигурени места за тези деца. И продължава да няма. Година след година. От 1 януари се очаква всички некласирани деца над 3 годишна възраст да бъдат компенсирани. Няма да се дават пари на калпак или просто да се превеждат. Ще трябва, ще има механизъм, по който родителят ще доказва, че е извършил тези дейности. Било в частни училища, школи и други форми, но трябва да има документи. Просто докато не го видим реално в действие, няма как да... Това да ни задоволи по какъвто и да било начин. Има много въпросителни относно размера на компенсацията. Средствата ще бъдат осигурявани от Социалното министерство и ще бъдат колкото издръжката на дете, прието в детска градина. В момента тя е малко над 300 лева. Новини от света. В Грузия мъж държи неустановен брой заложници в банков клон в западния град Зугдиди. Според местен канал, нападателят иска 500 000 долара. С него се водят преговори. Петима заложници са освободени. Според служителка на банката, която успяла да излезе преди нападението, в сградата има не по-малко от 50 души. Нападателят е въоръжен и маскиран. Дал е 2 часа ултиматум за изпълнение на исканията му, но времето изтече без промяна в ситуацията. 7 души застават днес пред съда за убийството на учител във Франция. На възпоменателна церемония в Сорбоната, която вече започна, виждате картина на живо. Президентът Макрон ще награди посмъртно жертвата с най-високото държавно отличие – ордена на почетния легион. Покойният Самуел Пати беше обезглавен от 18-годишен ислямист от чеченски произход, защото показал на учениците си карикатури на пророка Мохамед в час, посветен на свободата на словото. Нападателят беше ликвидиран малко след кървавото си деяние. Двама малолетни взели пари за информация за жертвата и родител, който е разменял текстови съобщения с нападателя, са сред седмината, които днес застават пред съда. Бащата на ученичка, обявен като Брахим Се, е започнал онлайн кампания срещу учителя. В видеопослание настоявал за уволнение, дал адреса на училището и дори внесъл оплакване за разпространение на порнография. Самия Пати е дал показания пред полицията по случая 4 дни преди смъртта си. Той отрекал да е приканвал учениците мюсюлмани да напуснат класната стая преди да покаже карикатурите на пророка Мохамед и само е помолил всеки, който би могъл да се шокира по някаква причина, да извърне поглед за няколко секунди. Целта ми, когато ги помолих да погледнат встрани, беше да не се почувстват обидени.
Учителят дори подал жалба за оклеветяване и разкрил, че ученичката, оплакала се от поведението му, е отсъствала от въпросния час. Тя се измисли история по ученически слухове. Това е невярно твърдение с цел да се навреди на репутацията ми като учител на колежа и институцията. Пред властите бащата Брахим казва, че не познава нападателя. Твърди, че не си спомня първия им разговор на 9 октомври, защото тогава е контактувал с много непознати заради постовете си във Фейсбук. На следващия ден си разменили текстови съобщения. Тогава убиецът Анзоров отбелязва, че през 2015 е имало точно същия случай. Става дума за нападението срещу редакцията на Шарли Ебдо. Бащата отговаря, че благодарение на Аллах това не му говори нищо. Третият и последен разговор е на 13 октомври, но Брахим отново твърди, че не го помни. Отрича да е подтиквал родения в Москва Анзоров към саморазправа. В телефонен разговор с руския си колега Владимир Путин, президентът Емануел Макрон е призовал за сътрудничество в борбата с тероризма. Руската страна е определила нападението над пъти като варварско убийство. По-малко от две седмици преди изборите в Съединените щати, кампанията и предварителното гласуване набират скорост. Пенсилвания, където Доналд Тръмп спечели през 2016, се нарежда сред ключовите щати в битката за Белия дом. Тъкмо там, бившият президент Барак Обама за първи път ще агитира на митинг за Джо Байден. Милиони американци вече направиха своя избор. В предварителното гласуване са участвали повече от 34 милиона избиратели. Милиони бюлетини вече са изпратени по пощата. Всяка от тях се оглежда, за да се провери дали изборът е правилно маркиран, дали има подпис на гласоподавателя и всичко е наред. В годината на пандемията от коронавируса много щати улесниха гласуването по пощата, въпреки съпротивата на президента Доналд Тръмп. На президентски избори обикновено получаваме между 60 и 80 хиляди бюлетини по пощата. Сега те наближават 400 хиляди. Въпреки риска от заразяване, много американци се явяват лично пред турните. В Уисконсин това стана при температура под нулата. Преди това не ме интересуваше, но сега е важно да се гласува. В Пенсилвания Барак Обама ще подкрепи своя съпартиец Джо Байден в опит да отвоюва щата, където през 2016 спечели Доналд Тръмп. Президентът вече го посети, обеща бързо възстановяване от кризата и коментира как прекъсна запис на интервю за телевизия CBS, защото водещата била пристрастна. Трябва да гледате какво направихме с предаването 60 минути. Страшно ще се зарадвате. Докато Тръмп заплашва да пусне записа преди излъчването на предаването, Нью Йорк Таймс съобщи, че той има банкова сметка в Китай, където преди е имал бизнес. Според вестника, негова фирма е развивала дейност и там са платени над 188 000 долара данъци. Преди време същият вестник разкри, че през първата година от мандата си Тръмп е платил само 750 долара федерални данъци. Група граждани се събра днес пред посолството на Азербайджан в София, за да отдадат почет към загиналите в резултат на изстреляна от страна на Армения балистична ракета срещу населението на град Гянджа. Посланникът на Азербайджан посочи, че тази атака по силата на Женевската конвенция се определя като военно престъпление и изтъкна, че то е извършено по време, когато е имало договорено временно хуманитарно примирие. От посолството и събралите се хора осъдиха тези действия и благодариха на Европейския съюз, че е изразил еднозначна подкрепа за Азербайджан. У нас генералният директор на Българското национално радио подаде оставка. Андон Балтаков е внесъл тази сутрин в Съвета за електронни медии писмо, с което уведомява председателя на надзорния орган Бетина Жотева, че би искал договорът, с който е поел управлението на БНР, да бъде прекратен предсрочно, считан от 1 ноември. Мотивите. Според Балтаков, в доклада на министъра на културата Боил Банов, с който се предлага проект на закон за изменение и допълнение на закона за радиото и телевизията, е подменен текстът, одобрен от Българското национално радио. Затова Андон Балтаков поиска оставката на министъра на културата Боил Банов. За БНТ председателят на СЕМ Бетина Жотева коментира, че членовете на медийния регулатор ще проведат среща с генералния директор на БНР и изрази надежда, че той ще размисли. Прогноза на българските учени. След 30 години ромите в България ще бъдат повече от 1 милион. Делът им сред трудоспособното население ще бъде 20%, но образованието им ще продължи да бъде ниско и това ще доведе до проблеми с липсата на квалифицирани кадри за пазара на труда. Какъв изход предлагат учените географи от БАН и Софийския университет? Вижте от Елиана Димитрова.
Ромите в България са около 780 000 души по данни на учените от БАН в момента. Обясняват, че при преброяването преди 9 години броят им е много по-малък, защото част от тях са се самоопределили като българи и турци. Според прогнозите им пък през 2050 година те ще са между 895 000 и 1 267 000 души. Това ще бъде около 22% от населението на страната и 24% от трудоспособното население. В същото време при най-оптимистичния сценарий с интеграция, ромите с висше образование ще са само 8%, а тези са средно 39%. Това е много така тревожна тенденция, тъй като тази група над 15 години ще съставлява около 1/5 от населението на България и ще има много сериозни проблеми с пазара на труда и осигуряването на квалифицирани кадри. Няма как в развита европейска държава неграмотно население да е резерв на пазара на труда. Дори за най-ниско квалифицирана работа се иска езикова култура и компютърна грамотност, казват учените и предлагат. За всеки един проблем, особено в демографите и ромите, там където местната власт е на място и свърши работа и не чака на държавата, нещата се случват. Има роля за мен и бизнеса, тъй като той страда от остри дефицит на работна ръка. Образованието, това е първата и решителната крачка, няма друга. Във видинския квартал Нов път децата до 7-ми клас са обхванати в училище, отпадат тези, които заминават за чужбина. И моите деца учат в момента и държиме да се завършат образованието. Какво образование да завършат? Ами за сега 12-ти клас, па по-натам те какво си решават. Може да се каже, че 80% от родителите се интересуват от съдбата на децата си. Но сравнено с процеса от преди 15-20 години, той е много по-добър. Първите крачки за образоване на ромите вече са направени с програмата за обхват на Просветното министерство. След излъчения снощи репортаж посветил нас за простреляно бездомно куче в столичния квартал Манастирски ливади, прокуратурата се самосезира. Образувано е досъдебно производство. Най-новият документален филм на Българската национална телевизия е посветен на вазовите песни. Филмът по сценарий на Даниел Спасов и режисьора Димитър Шарков е посветен на 170 години от рождението на Васов. Той ще бъде излъчен на 1 ноември, Деня на будителите. Любими стихове от Вазов са главен герой във филма. Певецът и водещ Даниел Спасов и режисьорът Димитър Шарков решават да направят различен прочит. Зад камерата на Вазовите песни застава Николай Илиев. Много от стиховете на Вазов са известни и като песните, са преминали през различни поколения, преодоляват по свой начин бариерите на времето, пеят се от различни хора. Най-трудното беше да обединим документалният текст на Вазов, който го извадихме от спомените, писмата на Вазов и музиката. В новото екранно пътешествие някои от стиховете на Вазов ще прозвучат за първи път с мелодия. И по този начин, като че ли това негово пророчество и много имена и лесна слава, годините бежал ще изметат, а моите песни все ще се четат, като че ли то се сбъдва чрез, именно чрез новата иновативна версия на тези млади певци, които имат своя поглед към духовното наследство на Вазов. Специално участие има Лили Иванова с недостижимата песен от 90-те «Майка ми». В ролята на майката на поета влиза Ани Петрова, а на Вазов Валентин Танев. Тази вечер филмът направи своята официална премиера, а в Деня на будителите ще се срещне с телевизионните зрители в 17 часа по БНТ1. Днес се навършват 100 години от рождението на първия директор на Българската национална телевизия Борислав Петров. По този повод в родното му село Стежерово, Плевенско, беше открита паметна плоча. Тя е изградена по идея на жителите на селото, които и до днес с гордост си спомнят за именития си земляк. Борислав Петров полага основите на телевизията в България и е ръководил от старта и през 1959 до 1961 година. Рубриката в кадър тази вечер търси отговор на въпроса. Само сушата ли е виновна за липсата на вода и има ли България план Б за справяне с проблема? Филмът «Изчезващи води» ще бъде излъчен точно в 21:30. И в края на емисията към акцентите във времето и спорта. В студиото вече са Нора Шопова и Христина Балинска. Първо към Хриси. Какво време ни очаква в следващите дни?
Добър вечер. Със сигурност все по-топло, като затоплянето обаче няма да засегне районите с мъгли, които в близките дни ще стават все по-трайни. Чудесни условия за туризъм в планините, където ще има най-много слънчеви часове. Подробности след минути в прогнозата. Към Нора, утре Лудогорец и ЦСКА играят в Европа. Точно така. Добър вечер и от мен. Ден преди българското участие в Лига Европа, треньорът на ЦСКА Стамен Белчев говори за целта пред отбора си в утрешното съперничество срещу Клуж, а наставникът на Лудогорец Павел Върба изрази увереност, че шампионите ще покажат най-доброто си лице в мача срещу Антверп. Повече след минути в спорта. Благодаря ти. И завършваме. Преди минути Здравното министерство публикува заповедта за носенето на маски на открито, която влиза в сила от полунощ. Маските на открито са задължителни на обществени места, където има струпване на хора и не може да се спазва дистанция от метър и половина. Изключение ще има за децата до 6 години. Спортуващите на открито също може да са без маски. Подробностите може да прочетете на сайта ни. Приятна вечер. Приятна вечер.